Здравейте, скъпи познати! Имаме онлайн студио. Аз и Никола, който той си е в тях, аз съм си в нас и си снимам кой ще спечели парктроника. За съжаление, няма един да спечели парктроника, понеже бяхте доста активни в коментарите, хаштаг парктроник, и съм взел не един, не два, а три парктроника. Трима от вас ще спечелят. И сега това нещо ще го направим така. Влязахме в един сайт, който може да въведем хаштаг парктроник. И колкото коментара има в YouTube в клипа с хаштаг Parktronic, са в този сайт, подредени са и с едно копче ще изберем трима от вас, които са написали правилно хаштаг Parktronic на български, както пише в описанието. Никола, чуваме ли се директно от студиото? Чуваме се. Да, това е на случайен принцип. Всичките вътре електронно се избира, има един бутон старт, Никола, натискаш бутона. И сега се въртят абсолютно всички и да изчакаме малко да се побърникат. Ямаха. Кво е написал Ямаха? Ямаха печели парктроник и отдолу е написал късмет на всички. Така, дай втория. Пак всичките се въртят. Георги Борисов, хаштаг Parktronic. Да, няма нищо друго, нали? Добре, давай другия. Трети. Димитър Кръстанов. Да, хаштаг Parktronic с главни букви. Ето ги тримата, които печелят, да ме намерят във Facebook или в Instagram, за да им дам парктрониците. Продължавайте да гледате, на 7-4 ще качим видео една година Автонончев в YouTube, рожден ден има канала ми. А утре ще качим клип как сменям брони на S-класа, как ги взема от магазина, как ги бойдисвам. Това ще бъде два епизода с една S-класа 221. На 7-4 очаквайте една година Автонончев. Пак ще бъдат 3 подаръка раздадени, пак с коментари. Искрено ви благодаря, харесвайте, шервайте, коментирайте, последвайте ме във Facebook и в Instagram. Чао!